Ние искаме от Лиляна Павлова да има алтернативни пътища в България, както говорихме на един с омбудсмана на Република България Лиляна Павлова, и аз Майя Манолова, казах ми, второкласни, третокласни пътища да оставят алтернативни, за да може всички български граждани да могат да се движат безплатно из цяла България. Алтернативни пътища има в цяла Европа. Щом има платени пътища, трябва да има безплатни пътища за всички граждани, който реши да пътува по-бързо, по-комфортно, ще си заплати винетните стикери и ще пътува по магистралище по-бързо. Който не иска да спати, който иска да ползва безплатните пътища, алтернативните, може да пътува по-дълго време, но вече изборът ще бъде на всеки един и няма да бъде сега, както тя каза, че доброволно да се купи винетката, обаче тя сега става не доброволно, ами задължително по един начин, защото който не си купи винетка, става потенциален нарушител на пътя. Нямаме нито правосъдие, нищо. Всичко е пълен безпорядък. Заради това съм излязъл. Бях в чужбина, работях в Англия 2 години. Жена ми забременя, реши да се прибера в България. Детето ми да е българче, да се роди в България. Пълен хаос. В момента даже съжалявам. Наистина съжалявам, че съм се прибрал. Днеска не е последния протест, протестите ще продължат, обаче надяваме се другата седмица вече всички от цяла България ще бъдем в София.